След секунди. Полицията започна деня с претърсване на градинки и храсти в центъра на София. Какво откри? Протестът днес се охранява с повече КПП-та и проверки на багажи. Има арестувани. И още Брюксел за ситуацията в България. Започваме. Първият доклад по новия механизъм на Брюксел за мониторинг на върховенството на закона във всички държави членки от Европейския съюз ще бъде представен на 23 септември. РЗИ обяви 28-годишен мъж от Стара Загора за жертва на коронавируса. Оказа се излекуван. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е в съзнание и дава показания. Американският държавен секретар допусна, че Навални може да е отровен от Русия. От днес започна телевизионната академия на БНТ. Студенти от 8 университета ще се обучават от водещи професионалисти в националната медия. Смятам, че обществената телевизия е най-доброто място, където мога да получа опит, знания, умения от доказани професионалисти във всяка една сфера. Добър вечер, аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосиф. Засилени мерки за сигурност в 64-я ден на протести. Органите на реда претърсват участниците в протеста на пропускателни пунктове край Ларгото. Сутринта имаше 6 задържани. Още в 7 часа сградата на Народното събрание беше обградена от полиция. Час по-късно започна претърсване в градинката пред Народния театър за опасни предмети. Бяха намерени бутилки, железни пръти, камъни и запалителна течност. В задочен отговор на думите на премиера Бойко Борисов от вчера, президентът Румен Радев отбеляза, че на площадите днес не е мафията, а народът. Сутринта при специално претърсване заради предстоящия протест, полицията откри опасни предмети в градинката и храстите пред Народния театър. 6 души бяха задържани още в първите часове на протеста. Те са установени на КПП-тата в широкия периметр. 2 са обявени за издирване, съобщиха от СДВР. 3 лица са носени забранени предмети, но са отказали да ги оставят. При 1 са липсвали лични документи. Какво се случва на протеста от сутринта и в момента? Сега от нашите репортери Илана Миланова и Александър Марков, но първо към Илана. Здравей! Добър вечер! 64-ти ден на протести за 64-та поредна вечер. Протестиращи се събират в района на триъгълника на властта, за да настояват за оставките на премиера и главния прокурор за предсрочен вод с машинно, електронно и дистанционно гласуване. В този час обстановката на триъгълника на властта изглежда спокойна, а протеста преминава при засилено полицейско присъствие. Националният протест започна тази сутрин. От СДВР съобщиха, че преди обед в района на площад Независимост са открити опасни предмети. Сред тях са бутилки, а направена експертиза показала, че в част от тях има запалителна течност, в друга боя. Открита е и 5-литрова туба с полиуретан. На специалните контролни пунктове за проверка, които виждате зад мен, са задържани 5 мъже и 1 жена. В единият от мъжете са намерени 2 водни пистолета. По информация на полицията, водните пистолети биха могли да бъдат напълнени с потенциално опасна течност и затова е взето решение да не бъдат допускани в района на протеста. 2 души са намерени ножове в тях, а други 2 са били обявени за издирване и затова са отведени в районно управление. Към момента всички 6 задържани са освободени. Как бяха приложени засилените мерки за сигурност днес, вижте в репортажа, който подготвихме с Тихомир Игнатов. Още в 7 сутринта сградата на Народното събрание беше обградена от полиция. Час по-късно започна претърсване в градинката пред Народния театър за опасни предмети. Претърсваха се храсти, кофи за буклук и шахти. От МВР заявиха, че са намерени метални тръби, дървени пръти, 2 ножа, бойна прашка, както и 10-литрова туба с неустановена течност с остра миризма. Открита е и чанта пълна с бутилки с течности с различен цвят. Нещата, които намерихме, част от тях са доста, така според мен, обезпокояващи при евентуално тяхно използване.
Намерени са и чували с камъни. Тепърва ще се проверяват записите от охранителните камери в района, за да се установи кой е оставил предметите в градската градина. Камъните, които намерихме като сформирана някаква сериозна купчина, изкрити в храсти така дълбоко, може да предположим, че са оставени с някаква цел. Някои лоши хора искат нещо да се случи до вечера. Протестиращите също бяха проверявани от полицията, за да се избегне внасянето на опасни предмети. Извадиха ми нещата на улицата. Една жена беше, тя още като ме видя отдалеч си сложи ръкавиците. Някакъв нож да не изкочи от тука ме пита. Накрая видя кълъв за очила и каза, слагайте очилата, че ще има много газ. Всичко е нормално. Уважавам работата на полицаите. Сблъсъците бяха провокирани от хора, които не бяха тук да протестират, а именно с целта да провокират тези сблъсъци. Надявам се полицията този път малко по-добре да свърши работата, да ги идентифицира и да ги изолира по-рано. На протеста дойдоха и хора от различни градове на страната. Теодор Николов още с нощи е тръгнал с група демонстранти от Варна. По пътя към София микробусът, с който са пътували, е бил проверен щателно. На 200 метра от тръгването, полицейска кола пред автобуса, полицейска кола след автобуса. Взеха неличити карти без обяснение. 1.5 часа надържаха. Бойко Борисов не иска да сме тук. За мен това е причината. Какви проверки се правят на хората, които пристигат от други части на страната? Този протест трябва да протича мирно и дори без така да се забелязва полицията, в смисъл с някакви действия. С тази цел са изградени и тия филтровъчни пунктове. Въпреки мерките за сигурност, някои от демонстрантите все пак бяха решили да си вземат водни очила и спрей, в случай, че отново се стигне до сблъсъци с полицията. Предния път няколко пъти напръскаха, затова вече си носим от Варна маски. Какъв е този спрей? Люти спрей? Всеки магазин го продава срещу кучета. Той е същия пайпер спринс, какъвто аз бяха ме напръскали и се прибрах във Варна с изгорели очи. От СДВР заявиха, че са готови да реагират при всеки един опит за провокация. В момента се намирам пред едно от КПП-тата. Предполагам, че можете да видите зад мен, че проверките продължават. От отровното трио заявиха от трибуната, че протестиращи по този начин са били възпрепятствани да достигнат до протеста. Чуха се и обвинения, че освен забранени вещи са били изземвани и български флагове. Благодаря, Ивана. Всички арестувани на протеста на 2 септември миналата седмица бяха освободени. Шестима от тях са без наказание, останалите с по-леки мерки. Подписка и парична гаранция. А сега към Александър Марков и площад Независимост. Да, здравейте, вече 12 час продължава 64-ти антиправителствен протест под надслов Велико народно въстание 2 тук на площад Независимост. Към момента без инциденти и без напрежение. Целият площад е пълен с хора от Българската народна банка до Ларгото. Уисканието стават същите оставки на кабинета, главния прокурор и на провеждането на предсрочни избори. И полицията и протестиращите призоваха хората, които продължават да идват насам, да се разграничават от провокатори. И каквито две групи са видими още от още тази вечер от 18 часа, така че да не се стига до ексцеси, освен на контролно-пропускателните пунктове, изградени от полицията, където се проверяват багажите на хората. Беше опъната специална бяло-червена лента пред органите на реда, така че никой да няма досег с тях, както и българското знаме. Това, което може да се види е, че буквално преди около час сили за борба с безредицата, жандармеристи с щитове и с протектори излязоха и замениха полицейския кордон с служители на реда с жилетки с надпис антиконфликт. Така или иначе, пак казвам, към момента всичко е спокойно. По-рано през деня народни представители излязоха също да подкрепят искането на протестиращите. Какво се случи по-рано, вижте в репортажа на Милена Кирова и Тихомир Гнев. Вместо да влязат в пленарна зала, част от депутатите на БСП се присъединиха към протеста пред парламента. Демонстрира се пълна липса на чуваемост, бих казал безочие от страна на управляващото мнозинство спрямо справедливите искания на протеста. Вместо да си подадат оставката, сипят обиди към всички, които са се осмелили да им кажат, че така повече не може. Много са причините за разделението в обществото, коментира Тома Биков на влизане в Народното събрание. За съжаление,
те първа трябва да ще се справяме с това и те първа, ще плащаме цената на това нещо. Ние сме свикнали да работим и така. Винаги изхода от такава ситуация е сядане на масата и разговори. Предложенията, които прави премиера и които прави правителството, както и управляващото мнозинство, очевидно не се приемат от една част от протестиращите. От БСП потвърдиха, че ще влязат в зала само за разглеждане на изборните закони. Според Майя Манолова обаче промени в изборния кодекс не са необходими, за да се реализира машинно гласуване. ГЕРБ се опитват да осъществят един атентат, буквално атентат върху честността на вота, с опита да удължат изборния ден до 48 часа, т.е. да се гласува 2 дни и една нощ през нощта, депутати отново като турбалани да се разнасят с чували, да възкръснат мъртви души от списъците, които да гласуват. Искаме реформа на прокуратурата, искаме да спрат измененията на изборния кодекс по начина, по който ГЕРБ ги правят, защото сме много притеснени, че отново подготвят технически да получат надмощи над изборите, подготвят възможността за манипулация. Министър-председателят от 94-та година Ренета Инджова също дойде на протеста, за да поиска оставката на премиера Борисов. Борисов трябва да дойде на улицата, защото тук са били мафиотите, хазартаджиите, да дойде да се среща с тях. Той обича такива срещи. На протеста присъства и Румен Петков от АБВ. А по-рано тук от трибуната от отравното трио обявиха, че протестиращи са блокирали Дунав мост при Руси и че по тяхна информация до вечера в 22 часа се готви провокация да бъдат изпочупени прозорците на съдебната палата. Протестът тази вечер тук е обявен след крайен час 23.30. Благодарим ти, Сашо. Президентът Румен Радев написа в профила си във Фейсбук, че масовият протест принадлежи на всички граждани. Радев отбелязва, че на площадите днес не е мафията, а българския народ, който е твърдо решен да си върне държавата. Държавния глава призова хората да не се поддават на провокации и отбеляза, че насилието между власт и граждани няма място в бъдещето, за което всички почетни хора се борят. Промяната е неизбежна, допълни Радев, а всяко упорство на управляващите само задълбочава кризата. Продължаваме с данни от социологическо изследване за нагласите на българите към протестите и политическите партии и за това има ли необходимост от промяна на Конституцията. То е изготвено от Тренд и е поръчено и финансирано от вестник 24 часа. Според данните, 62% от анкетираните подкрепят протестите с искане за оставка на правителството и на главния прокурор. 30% не ги подкрепят, а 8% не могат да преценят. Според 42% от българите, протестите няма да доведат до оставка на правителството. На обратното мнение са 1/3 от анкетираните. Има ли нужда от нова конституция? 37% от българите са отговорили на въпроса с не. 29% смятат, че България има нужда от нов основен закон, а 34% не могат да преценят. 5 партии влизат в парламента, ако изборите бяха днес. Това са ГЕРБ, БСП, Има такъв народ на Слави Трифонов, ДПС и Демократична България. Формацията около Майя Манолова и Обединени патриоти запазват шансове за представителство в следващото народно събрание. Изследването е направено в периода 29 август, 5 септември, чрез интервю «Лице в лице». Анкетирани са 1008 пълнолетни българи. Според една от големите работодателски организации в страната, Асоциацията на индустриалния капитал, развитието на България в последните години не се осъществява с необходимите темпове и дистанцията спрямо от другите страни в преход в Европейския съюз се увеличава. От Асоциацията обвиняват правителството, че в страната бизнес-средата, особено за малкия и средния бизнес, е проблемна, че няма контрол върху обществените поръчки, че цари корупция, а електронното управление е закъсняло. Според тях, тези проблеми са причина за незадоволителния размер на инвестициите през последните години и за нарастващото политическо напрежение. Европейската комисия ще представи на 23 септември първите доклади за върховенството на закона във всяка една от държавите членки, включително и България, също и заместник-председателят на Европейската комисия Вера Йорова. Механизмът за сътрудничество и проверка, чрез който Брюксел досега наблюдаваше реформите в правосъдната система и борбата с корупцията, все още не е окончателно отпаднал. Какви са причините двата механизма да се застъпват? Отговорите от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова, която днес присъства на дискусията в Европарламента. Здравей, Деси!
Добър вечер от Брюксел. Механизмът за сътрудничество и проверка върху България все още не е отпаднал, защото по думите на Юрова съветът все още не е дал положителна оценка за това. Европейската комисия каза миналата година, че докладът може да отпадне при положение, че Европейският парламент и държавите членки дадат положителна оценка това да стане. За сега това е направил само Европейският парламент. Въпреки, че съдбата на механизма за сътрудничество и проверка остава неясна, от Брюксел уверяват, че продължават да следят какво става в България и дали реформите се изпълняват в новия механизъм, който ще бъде представен, както казахте, на 23 септември. А днешната дискусия за механизма за сътрудничество и проверка се превърна и в дебат за цялостната ситуация в страната ни. Вижте още. Юрова напомни, че от България се очаква да продължи борбата с корупцията по високите етажи, да се съобрази с препоръките на Венецианската комисия за отчетността на главния прокурор и да прави конституционни промени след широк дебат и съгласие в обществото. За протестите в България тя каза, че Еврокомисията няма правомощия да се меси, но напомни, че използването на сила трябва да бъде пропорционално. Не бих искала да се бъркам в местните политически битки. Разбира се, ангажираността на хората по улиците е част от политическия живот на страната. Моето послание към всички мирно протестиращи, които желаят повече демокрация, свобода и правосъдие, е да се възползват от правото си и да изразяват волята си. Елена Йончева призова Еврокомисията да чуе протестиращите. Днес е време Европейската комисия да избере кое е по-скъпо – демокрацията, българската демокрация или господин Борисов? Председателят на групата за наблюдение на демокрацията Софиин Фелт е категорична, че наблюдението върху България трябва да продължи. Няма значение дали ще бъде чрез механизма за сътрудничество и проверка или чрез новия доклад, защото притесненията ни за състоянието на правовата държава в България са големи. От ЕНП казаха, че следят какво става във всички държави членки, включително България. Следим спазването на върховенството на закона навсякъде. Настояваме, че демократичните принципи трябва да се спазват във всички държави членки. Емил Радев коментира, че промените, които ГЕРБ предлага, са съобразени с препоръките на Брюксел и Страсбург. Предлагат се също промени, с които да се увеличи отчетността на главния прокурор. Така ще се изпълнят и конкретните препоръки на Венецианската комисия. Йохан Кючук от ДПС припомни, че неговата партия не подкрепя конституционни промени. За целите на по-добрите демократични стандарти, подобряването на върховенството на правото, не е дошъл момента. Трябва да има една много спокойна среда. България ще бъде обсъждана и в пленарна зала следващия месец. Коронавирус. Светът е изправен пред най-голямото транспортно предизвикателство в историята. Как ще бъдат доставени ваксините срещу COVID-19, когато бъдат произведени? По изчисление на авиоиндустрията, за тази задача ще бъдат нужни 8000 самолета размер Jumbo Jet. Международната асоциация за въздушен транспорт вече работи по въпроса с авиокомпании, летища и световни здравни власти. Сценарият е една доза на човек. Задачата е сложна. Някои от разработваните общо 140 ваксини трябва да се превозват при температури между 2 и 8 градуса, а други дори и в замразено състояние. Световен мащаб. Заразените вече са 29 милиона. Починали са 900 хиляди. Епицентърът на заразата се измества към Индия, която продължава всеки ден да чупи рекорди в статистиката. А как се развива заразата у нас? Накратко казано, с един куриозен случай, 28-годишен мъж, излекуван от COVID-19, беше обявен за жертва на вируса. Според един информационен портал, мъжът е починал без данни за придружаващи заболявания. Проверка на Здравното министерство обаче установила, че мъжът е успешно излекуван и изписан от болница, а служител на Здравната инспекция допуснал техническа грешка при въвеждането на статуса му в един информационен портал. Актуалните данни, 122 са новите случаи на заразени с коронавирус през последното денонощие при направени 5145 PCR теста. Това означава, че около 2,4% от изследваните са с COVID-19, което е спад в сравнение с последните дни. 753 пациенти са в болница, 60 са в интензивни отделения.
Огромни опашки пред паспортните служби в страната след отпадането на ограничителните мерки по границите. Стотици хора се струпват пред гишетата в Кърджали и Хасково, а чакането отнема часове. Причина за струпването е отпадането на изискването за PCR-тестове на влизащите от Турция. Чакащите на опашка в Хасково са предимно хора с двойно гражданство, които са се прибрали в България специално за да сменят документите си за самоличност. След тази декларация за каса, де-факто, както гледате, пред мен има около 15 човека. Служете го още един половин час. Там не свършва цялата беда. Ще се върнем да взимаме трета опашка за получаване на документи. Заповядайте на трето гише. Почти двойно се увеличил приема на заявление и обслужените граждани на територията на областта. Да. Ако до преди дни гишетата в Хасковска област са обслужвали по 500 души на ден, сега те са над 1000. Само за половин час тази сутрин бяха обработени документите на близо 100 души. Работим с пълен състав хора, за нас това е очаквано натоварване. От 90 000 документа за самоличност, които трябва да бъдат подменени тази година в Хасково, едва 43 000 вече са сменени. Не чаках много изобщо. Половин час. От сектор български документи за самоличност напомниха, че има и алтернативни възможности за смяна на лични карти, паспорти и шофьорски книжки, като мобилни станции и изнесено обслужване по места. Подготовка за първи учебен ден. Инспектори проверяват за изправност близо 200 училищни автобуси, собственост на Министерството на образованието в областите Варна, Шумен и Добрич. Нивелина Нягулова от Варна, здравей, какво показват резултатите от проверките при вас? Здравей, ние се намираме пред училище Димчо Дебелянов във Варна, което е средищно училище и едно от малкото тук, до които с такъв автобус се водят ученици от селата в нашата община. Училищните автобуси са изключително важни за малките населени места, където в едно училище учат деца от няколко съседни села. Инспекторите следят и проверяват документацията не само на автобусите, но и на шофьорите, следят и за техническото състояние на колите, проверява се и дали има предпазни колани. Към момента сериозни нарушения не са констатирани. Как протичат самите проверки и какви ще бъдат предизвикателствата пред шофьорите през новата учебна година? Вижте в репортажа, който подготвихме заедно с колегата Петър Дойкински. Добър ден! Добър ден! Старши инспектор Иванов, регионална дирекция автомобилна администрация, град Варна, да представите документи за проверка на автобуса, свидетелство за регистрация, технически преглед. Заради безопасността на учениците, с особено внимание ще се проверява документите за извършването на превозите. Тези проверки до 14 септември са, така да се каже, превантивни, с оглед на това, ако има някакви пропуски, да бъдат отстранени. Димитър Василев превозва ученици в община Белослав от 25 години. Казва, че това ще е, може би, най-трудната учебна година, защото трябва да се спазват редица изисквания заради пандемията. Трябва да сме с маски вътре в автобуса, децата също пак с маски. Почистване на рейса трябва всеки път. Има изисквания и към новозакупените автобуси за училищен превоз. Тези автомобили ги изпращаме да им бъде извършен преглед в лицензиран пункт. Проверките ще продължат и на пътя след началото на учебната година. Инспекторите ще следят дали са изпълнени предписанията за превозване на ученици. В случай на нарушения ще се налагат глоби на шофьорите и на транспортните фирми. Комисията за борба с корупцията излезе със становище по новата идея на Министерския съвет за автомобилните глоби да бъдат налагани с фиш на място и полицаите да имат право дори да отнемат книжки. Според повторното становище на комисията, която трябва да съгласува решенията на Министерския съвет, тези промени биха могли да създадат условия за корупция, защото се дава твърде много власт на полицаите на пътя. Дежурни екипи тази нощ ще наблюдават района на големия пожар край Девин. На терена днес работиха около 30 огнеборци. Пожарът е ликвидиран, но остава под наблюдение, съобщиха за посвета и у нас от Смолянската пожарна. Продължава работата по описване на щетите и изясняване на причината за пожара.
Протестно автошествие и блокада на Дунав мост в Русе. Тази вечер акцент на протеста е мръсния въздух в града. Блокадата на Дунав мост продължи около час, след което протестиращите се отправиха към една от индустриалните зони на града. Спряха пред вратите на предприятието за авточасти, сочено за основен замърсител на въздуха в Русе. Русенци казват, че искат само едно – да дишат чист въздух. Твърдят, че протестът им няма цвят, а само мирис и то на бакелит. Това е обичайната миризма, която се носи в късните часове над града. Трябва да се направи експертиза първо в завода за мърсител, да се направят оценки от там нататък, да се вземе адекватно решението. Безобразен е въздуха в Русе. Децата са постоянно болни. Моето дете 5 пъти има бронх в пневмония. Гръцкото правителство изпрати 3 кораба за приютяване на хиляди мигранти, които спят на гола земя, след като пожар изпепели препълнения им лагер Мория на остров Лесбос. Втори пожар там погълна малкото останали палатки. На Лесбос е в сила извънредно положение. Посещение на острова е в днешната програма на заместник-председателя на Еврокомисията Маргаритис Схинас. Ферибот и други 2 кораба трябва да приютят временно поне 2000 от обитателите на изгорелия лагер, които втора нощ спят по пътища, ниви и паркинги на остров Лесбос. Властите се опитват да осигурят временно настаняване край моря. Спим на улицата, нямаме храна, нямаме нищо. Ако намериш вода в моря, пиеш. Ако не, стоиш жаден. Гладни сме. Ситуацията е трагична. С дома ми е свършено. Имам 3 бебета и пак съм бременна. Проблемите в моря са страшно много. Напрежението в лагера е било високо заради наложена 15-дневна карантина след положителни тестове за коронавирус, съобщават гръцките власти. Заразата е открита при поне 35 мигранти и на острова е в ход тяхното издирване. До сега са открити едва 8 от носителите на коронавируса, съобщават Лекари без граници. Работя тук от 2016-та. Това е най-големият пожар, който съм виждала. Изгоряха всички контейнери, зоните за работа и секторите за малолетни. 400 деца без придружител бяха прехвърлени по въздух на континентална Гърция. Според някои мигранти, пожарът е избухнал при сблъсъци между мигранти и гръцките охранители в лагера. Чува се и версия за дело на гръцки крайно десни след съобщените случаи за коронавирус. Мигранти твърдят, че имат снимки на контейнери с запалително вещество, предава BBC. Руският опозиционен лидер Алексей Навални вече може да говори и вероятно ще си спомни подробности около припадъка си, съобщава Шпигел. Според изданието, охраната на Навални в клиниката Шарите е засилена в очакване на посетители. Говорителката на Навални определи информацията като преувеличена и с много фактологични неточности. Кремъл отрече, че президентът Путин е обещал пред италианския премиер Конте следствена комисия за Навални, но е била изразена готовността на Русия за изясняване на случая. Американският държавен секретар Майк Помпео заяви, че Навални вероятно е отровен по нареждане на руските власти, а Москва окачестви тези думи като неприемливи. Евросъюзът даде ултиматум на Великобритания да се откаже от пренаписване на споразумението за Брекзит до края на месеца или ще остане без търговско споразумение. Кризата наложи извънредни преговори в Лондон между заместник-председателя на Еврокомисията Марош Шефчович и британския вицепремиер Майкъл Голф. Няма новини за напредък, но стана ясно, че парламентът ще обсъди спорния законопроект в понеделник. Може да се приеме, че Великобритания вече нарушава споразумението за Брекзит. След като обяви, че ще ревизира части от него, посочват източници от Брюксел. Вчерашната новина изпрати спешно в Лондон заместник-председателя на Еврокомисията Марош Шефчович. Аз поисках тази извънредна среща. Дойдох тук, за да изразя сериозната загриженост на Европейския съюз относно предложения законопроект. Да чуем какво ще ми каже Майкъл Голф и ще се видим отново. Според британския вицепремиер, документът дава нужната правна рамка за търговията след Брексит. Бизнесът ни казва, че предпочита да има сигурност в края на преходния период за това как ще работи вътрешният пазар. Законопроектът за вътрешния пазар ревизира ключова част от споразумението за Брекзит. Протокола за Ирландия и Северна Ирландия, чрез който се избягва установяването на твърда граница на острова между британската територия и страната от Европейския съюз. В Дъблин не са оптимисти. Това подкопава доверието в преговорите и става трудно да се постигне това, което искат всички. Споразумение за свободна търговия, без мита и квоти. Мишел Бърния и Дейвид Фрост продължават търговските преговори, но има опасения за техния провал.
Разногласия и на Балканите. България ще блокира първата конференция Северна Македония – Европейски съюз, ако двустранната историческа комисия не възобнови работа и не постигне съгласие. Това заяви в интервю за скопската телевизия TV24 вицепремиерът Красимир Каракачанов. Лидерът на ВМРО припомня, че смесената историческа комисия е спряла работа преди 10 месеца и че България ще възрази срещу насрочването на първата междуправителствена конференция, докато въпросите не бъдат изчистени. Той е категоричен, че България се държи коректно. Първо е признала Македония и би следвало да има реципрочно добро отношение от другата страна. Според него, никой в Европейския съюз не може да притисне и принуди България да промени позицията си. Договорът за приятелство трябва да разреши всички исторически спорове между България и Македония. Това се казва в специално съобщение на Македонското външно министерство, изпратено до БГНС. В Скопие заявяват, че европейската интеграция на целия регион е в интерес и на двете страни и тя беше постоянно подчертавана от официалните представители на двете страни. За лидерския пост на БСП ще се борят четирима кандидати. Ден преди първия в историята на БСП пряк избор за лидер, стана ясно, че един от участниците се оттегли от надпреварата. Социалистите, които имат право да участват във вота, са около 80 000 души, съобщиха от партийната Централна избирателна комисия. Точният брой ще бъде обявен непосредствено преди вота. Корнелия Нинова, Кирил Добрев, Красимир Янков и Валерий Жаблянов. Кой от тях е най-достоен да оглави партията, ще решат социалистите на 12 септември. Георги Тодоров е поискал името му да бъде заличено от състезанието. В изминалия месец предизборната кампания беше съпроводена с напрежение и на успешни опити на опозицията на Нинова да събере Националния съвет. Преди дни Валерий Жаблянов и Красимир Янков обявиха, че се оттеглят от предизборната кампания заради съмнение в честността на вота. Ние призовахме да не участват в този избор всички, които са готови да подкрепят мен и Валери Жаблянов. Защото този избор не е гарантирано честен. Призивите за бойкот не срещат подкрепа на редовите социалисти, контрира Нинова. Моето впечатление от обиколките ми в последния месец е, че членовете на партията категорично и масово искат да упражнят правото си на глас в пряк избор. Не разбирам другите кандидати, защо се страхуват от това народа да се произнесе. Красимир Янков атакува и Кирил Добрев. Смята, че той не може да е алтернатива на Корнелия Нинова, защото доскоро беше част от екипа й. Добрев пък изрази съжаление, че предизборната кампания нажежи страстите и провокира удари под кръста. Според мен, моите приятели, казвам, и Валери, и Краси се притесняват каква ще бъде подкрепата за тях и затова искат да се запазят за по-нататъка. Аз нямам какво да губя. За мен е важна БСП. И че всички заедно можем да победим ГЕРБ. От партийната ЦИК увериха, че цялата процедура по избора следва предварително одобрени правила и отхвърлиха обвиненията, че вотът може да бъде манипулиран. Цялата дейност на Централната комисия по преки избор на председател е публична. Всяко наше решение е качено на сайта на Българска социалистическа партия. В събота гласуването ще продължи от 7 сутринта до 19 вечерта в 1140 секции. Бюлетините имат сериозна защита и ще се събират в непрозрачни урни. Подготвени са и мобилни урни, които ще стигнат до най-отдалечените и труднодостъпни места. Всеки един от кандидатите има право на застъпници във всяка една избирателна секция. При броенето на бюлетините резултатите ще се нанасят в електронна таблица и още вечерта ще има предварителни резултати от вота. Избран кандидат на първия тур ще има, ако поне половината от социалистите участват във вота и ако над 50% от тях гласуват за един кандидат. До 48 часа след вота Централната комисия по избора ще трябва да обяви окончателните резултати. Новата ядрена централа на България може да не е в Белене. Министърът на енергетиката Теменужка Петкова обяви, че вече има готов проект на нова енергийна стратегия на България до 2030. В нея не е предвидено също така да бъдат спирани въглищните централи. По време на представянето на своя енергиен анализ от КНСБ поискаха от министъра решение за големите дългове в енергетиката. България се нуждае от нови ядрени мощности, но може да не бъде довършена АЕЦ Белене. Там говорим за необходимост за въвеждане в експлоатация на нова ядрена мощност след 2030 година, която ще бъде от 2000 мегаватта. Не е казано къде. Скептични за изграждането на централата са и синдикатите. Аз съм известен скептик, че ще имаме АЕЦ Белене в следващите години по една
основна причина, че както искаме, ние искаме естествено изцяло на пазарен принцип, сметката много трудно ще излезе на който трябва да инвестира. Министърът обаче беше категорична, че страната ни не може да работи към този момент без ядрена енергетика и въглишни мощности, защото не разполага с други базови централи. Ние имаме, нашите базови мощности са въглишните ни централи с 3764 мегаватта и 2000 мегаватта в Злодуй. Това е. Всичко останало го няма. Министърът обясни, че е готов проекта на нова енергийна стратегия на България, но тепърва той ще бъде дискутиран. Документът обаче в никакъв случай не предвижда закриване на въглишните централи. Такова изискване няма и от Брюксел, въпреки зелената сделка. Трябва със сигурност да кажем и хората да знаят, че в нито един документ на Европейския съюз, нито една директива, няма да види текст, който да става ясно, че датата Х, Y и Z трябва да бъдат затворени въглишните централи. Но за нас е важно да се види националната сигурност, енергийната сигурност, дългосрочността на решенията, тъй като всяко решение тук, вашия сектор, както казах преди малко, се оказва, че струва милиарди лева на както на системата, така и на обществото. От КНСБ поискаха и повече гаранции, както за работещите в сектора, така и за справяне с натрупаните над 4 милиарда лева в държавната енергетика. За първи път у нас е създаден мапинг на българската индустрия. Това е интерактивна икономическа карта, достъпна на специален сайт, която обхваща 14 индустрии, включително сектора на образованието. Така се създава връзка между инвеститори, бизнес и работните кадри. Картографиране на българската икономика по региони, сектори и фирми. Идеята зад проекта на Министерство на икономиката е това да не е просто момент на снимка на индустрията, а статистически инструмент. Данните на сайта се актуализират, тъй като са свързани с търговския регистър. На всеки цвят на тази карта отговаря определена индустрия. Ще може да се види динамиката, дали съответния сектор се свива, дали нараства, колко бързо нараства, кои региони и кои градове представляват по-голям инвестиционен интерес. Така че изведите буквално са хиляди, които могат да бъдат направени. За всяка индустрия има два вида карти – за брой заети лица и за оборот. За сега са обхванати 10% от всички компании в 14 сектора. Общият годишен оборот на тези около 40 000 фирми е 36 милиарда евро, а заетите в тях лица – близо 600 000. Потенциалните инвеститори да видят в кой сектор, какви компании има, в кои отрасли. Тоест, това ще им помогне да се позиционират по-правилно от гледна точка на техните нужди. Например, Бургас е един такъв град, който с много години усилия започва вече да се очертава като един от новите IT центрове на България. Не случайно в проучването на индустриите са включени образователните институции. И там, където има адекватно образование, било то в дуалната му форма на средно образование или във висшата форма, се получават и доста добри икономически резултати. По-скоро индустрията предпочита такива места. На този етап са достъпни 30 карти, като те ще бъдат допълвани. Вече се работи върху картата на конгресния и конферентен туризъм. Необичайна зеленчукова градина беше открита днес официално. За нея се грижат младежи с специфични проблеми, които до този момент нито един работодател не иска да наема. Въпреки че имат телкови решения, те са отлични работници, твърдят ръководителите на Центъра за защитена заетост в Божурище. Мария Чернева ни среща с тях. Ето, супер. Виж как става. И не пречат зелките. Стига толкова. Сега минаваме между другите две зелки. Тук посрещат само с усмивки, никой не иска да си ходи. Да се трудят, да видят плодовете на своя труд, пък и зеленчуците. За някои е невероятно щастие. Защото тези младежи, това даже има някои, които са на 35 години, им е първата работа. Взимат си първата заплата. Изобщо те тук се чувстват толкова щастливи. Какво обичаш да правиш най-много? Да поливам, да. Обичам годината, да копая, да поливам. За мен е изключително важно тези хора, които имат някакъв проблем, да могат да се реализират и да работят. Аз съм всъщност родител на дете с проблеми, то на 14 години. Просто си дадох сметка, че няма да съм вечна, нито неговия баща. И искам просто да мога да се справят сами. Стефан е горд да покаже първата им продукция, която очаква своите купувачи. Някой от продуктите е правил лично. Как го правиш този оцет? Ми с ябълки. Много е вкусен да пиене.
Каквото изкарат от продукцията си, ще инвестират обратно в семена и инструменти. Но по-важно е придобиването на трудови навици и занаят. Останалото идва от тяхната упоритост и силно желание да са полезни и важни за другите. И са много щастливи, между другото, от това, което добри вършат. Добри работници. Чудесни, най-добрите. Даже бих казала, че са топ. Затова смятат, че ще успеят в по-голямата си цел. Техните възпитаници градинари да намерят място на пазара на труда. Вече има няколко озеленителни центъра, които проявяват интерес към тях. Супер! Ей, това е цялата работа. Телевизионната академия на Българската национална телевизия посрещна първия си випуск. Над 120 студенти от 6 университета ще се обучават от водещи професионалисти в националната медия. Първата среща на младите таланти с техните ментори беше в обновеното трето студио на БНТ. Телевизионната академия трябваше да започне през март, но епидемията от коронавирус отложи старта и с няколко месеца. Телевизията показва не само какво виждат, но как го виждат. Тя ви подрежда света, тя го редактира. Тя ви казва кое е важно, кое е маловажно, кое е първа новина, кое е последна. Професионалисти от 10 дирекции в БНТ ще предават опит и знания на ентусиазирани, любопитни и амбициозни студенти. Днес вашата задача е да подредите този свят, да направите информацията редактирана, осмислена, визуално, лесно приемана, така да монтирате, така да отразявате, така да задавате въпроси, така да излъчвате, че отново казвам, в огромния океан от информация само вие да сте подреден свят. Именно затова БНТ е основен източник на достоверна информация. Днес бъдещите ни колеги за първи път застанаха под светлините на прожекторите в обновеното интерактивно трето студио на БНТ. Смятам, че обществената телевизия е най-доброто място, където мога да получа опит, знания, умения от доказани професионалисти във всяка една сфера. В университета ни обучават страхотно, но друго е, когато дойдеш тук, наживо, усетиш тази отборна игра да работите заедно. Очаквам да ми се даде много, очаквам да науча много. Телевизионната академия ще даде възможност на студентите да придобият практически опит и да се докоснат отблизо до магията на телевизията. Аз особено вярвам в младите хора, в техния ентусиазъм, в тяхното желание да променят. Изключително ми е приятно, че така ще усещаме вашия горещ дух, че вие ще бъдете едно цяло с нас. Надявам се много от вас да останат в редиците на БНТ. Вярвам, че тук мога да науча най-много. И все пак телевизията тръгва тук и искам да се науча от кухнята. Най-добрите студенти могат да станат част от голямото семейство на БНТ. Преди малко в емисията видяхме, че големия пожар край Девин е потушен, но има ли предпоставки за нови огнища? Сега ще ни каже Ева Кикерезова. Добър вечер! Добър вечер! Ето как изглежда картата за пожароопасност за утрешния ден. В районите с оранжево опасността и утре остава висока, а в тези с червен цвят, главно в югоизточната част от страната, екстремална. Още по-осложнена ще бъде обаче обстановката през следващия ден, 12 септември, където вече виждаме, че много повече области са застрашени в почти цялата страна. Сухото време и високите за сезона температури в комбинация с очакваното засилване на вятър ще продължат да създават условия за възникване на бързо разпространяващи се пожари. Бъдете внимателни. Благодаря. Тереза Старова е при нас с спортните новини. Цвети Пиронкова загуби, но успехът си е успех. Добър вечер и от мен. Точно така, успехът си е успех. А за връщането на Цветана Пиронкова след 3-годишната пауза определено е нещо, за което ще се говори дълго. Макар и да отстъпи пред Серина Уилямс 1-2 сета, българката показа висока класа, изключителен характер и брилянтни умения на корта. Именно заради това Пиронкова получи и редица похвали от тенис гилдията, но за всичко това след минути в спортната емисия. Спорт след секунди. В края на емисията отново към протеста в София. Последната информация сега от Александър Марков. Здравей, Сашо, отново. Здравейте! След малко протеста, 64-тият антиправителствен протест, озаглавен Велико народно въстание 2, ще навлезе в своя 13-ти час. Тук на площад Независимост, площад от Българската народна банка, през Шадравана до метростанция Сердика, се пълни с хора. До момента демонстрациите протичат
без напрежение и без инциденти, след като полицията предприе мерки и изгради 3 или 4 контролно-пропускателни пункта, където проверява по обемистия багаж на всички, които влизат. Полицията следи за опасни предмети и за забранени средства, след като по-рано през деня, след претърсване на градинката пред Народния театър, бяха открити бутилки пълни с запалителна течност, метални пръти, дори и самурайски меч. Движението по Цара Сабодито и Дондуков продължава да бъде блокирано. Пак казвам, към момента всичко е спокойно. Преди около 40-50 минути сили за борба с безредиците с протектори и с шлемове замениха полицейския кордон от служители на реда с жълти жилетки с надпис „Антиконфликт“. Как ще се развие тази вечер до края на протеста, обявен в 23:30, предстои да видим. Благодарим ти, Сашо. И преди да се разделим, напомням, че тази вечер стартира новия сезон на предаването „Питай БНТ“. Очаквайте го в 21. Последните новини може да следите и на сайта ни bntnews.bg и мобилното ни приложение. Приятна вечер. Приятна вечер.